Ти казвам, евентуално BTV Comedy да пусна и те въртят едно и също стана вече 20 години. Лаптопчето аз предимно YouTube гледам. То си е хубав. То с наистина е хубав. Да бе, човек, бах ти топарника. Я обаче ще ми подееш ли кепа? Дай го де. Аз забравих, че фърлям салмо и ще ми трябва кеп. О, кафето с разпер бе, брат. Той къде отиде? И ми... Дай го де сега. Не, аз ще си го кепна. Вече да ти кажа, предния беше по-голям, а то с много буен такъв. Точно в десятката, брат. И бах, ти гледай как е забит. Точно в десятката и двете жила са в десятката е. Бах ти топалката. Казах ти бе, човек, само му трил. Бък, не бък. Хубав е бе, дебел е тос. Развивиш.